Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 онлайн, където ви предстои да видите две наистина откачени и завъртяни състезания, а накрая ще завършим с едно малко по-интересно сумо. Също така не забравяйте, че ако искате да комуникирате с мен, може да влезете в моя Discord сервер и ако искате още GTA 5 онлайн, не забравяйте да струшите лайк бутона. Оле, какво е това чудо, бе? Мале. За първи път виждам това превозно средство. Let's go! Хоп. Тук се завъртаме. Ай, какво е той нещо, бе? Оле, мале! Тук може ли да мина? Мога. А, найс. Ето найс, ама тук вече няма път. Абе, тия появяват се и изчезват когато си искат ли? Не! Мали... Ето откъде си минавал, бе, леле. Найс. Това е готино. Опа. Леле. Доста интересно. Така. И сега. Рязко надолу. Олеле. Не чак толкова рязко. Това е най-ненормалното състезание, което съм виждал. Това сняг ли е? Олеле. И то от всичко има тук, бе. Сапа с лодка? Алеле! Ами аз тук съм като Титаник. Ще потъна бързо. Уху! Не! Добре, жив съм! Майко, здрасти, монстре! Това е най-лудото нещо, което съм правил някога, човек. И това ли е финиша? Олеле! Не! Добре, пет съм. Това изглежда нормално. И газ за дупка. Да видим какво му е лабиринтското на той. Алеле. Хоп. Остана, бе. О, сега самолетче. Мали. Това нещо за първи път го карам аз. Уху. Да, доста яко делта планерче. Ай, аз си спуснах чекпоинта обаче. Не, what? Мале, как го взех само? О, не.
Опала! Хи-хи-хи-хи. Тука! О, браво! Джо го уцели без диска. Ние такива всички го следваме. Ей, да му се не види. А, ето насам. Хоп. Опа, този човек го отпишете. Не, не, някой да ми помогне. Ого, напредваме. Ето така. Сега обаче на къде някой трябва да се жертва. Ноп. Аха. Насам. Хоп. Сега. Давай, Джо! Давай, Джо! Как заседна? Не е натам, така ли? Окей, на тука. Добре. Онче, бонче, щупено пиронче, риба, штука, махай се от тука. Я да видиме. Ай, тука не стана работата. Чакай сега. А, стана бе, what? Мале, много сме близо! Ей, на някой не му провървя обаче. А сега? Така. Да. Сега. Така. Уху. Файнали. Беше мъчително. А и сега чакаме тука пред финиша, за да могат да дойдат и другите. Охо! Добре, добре. Тука ще летим. Мале. Турбото човек, как го изпратих, мале. Мале. Опа, това е доста яко. Хихи. Мале, не, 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 не. Той прото. Айде, про! Довиждане! Защото много искаш да ме блъснеш. О, монстъра не го оцели. Така, давайте, давайте, той няма буст. Пуцайте го, пуцайте го, пуцайте го! Yes! Бай бай и GG! Але, девоса направо се изстреля. Чакай, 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 аз се крия тука. Като мишчица една. И прото, мале, как му върза! Боже, точно в мишената беше. Не, с Богом!
Един от техните вече излетя. Чакайте, аз искам да си набележа на някое приятелче. Ето ти, например. Мале, човек, трима от техния отбор излетяха по едно и също време. Ако не се лъжи, или двама бяха. А, това го спечелихме. Бум, бич! Давайте да потегляме. Полека, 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 полека. Ай, не, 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 не. Мога ли да се върна? Мога ли да се върна? Да му се не види, бе. Как ме прецака. От 2 на 0, 2 на 2. Колко красиво само. И ем четворката веднага се лепи за тъпата стена. А! Не бе, остави ме и момче. Оу! Оу! Браво, давай, бутай, бутай! Това е някакво мега епично. Опа! Не, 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 не! Тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!